апликацията от вебсайта им. Няма. Окей, добре. Чак да няма. Аз съм минал курса, да. Добре. Както ми така спомена по-рано, днес нещата стават буквално с две команди. Мога да стартирам, да креираме нов проект и да го подкараме. Тази команда се казва Meteor. За да получите тази команда, трябва да направите инсталация на Meteor, което се случва по много лесен начин. Пайпвате ето този скрипт, който е install.meteor.com и го пайпвате там. Това нещо директно от начала си. Това мисля, че е достатъчно ясно. Няма да го изпълнявам, защото вече съм си инсталирал Meteor. И от тук нататък сега ще разработим една апликация, която представлява списък с to-do задачи. Това по принцип е официалният да. Windows е с Excel, ако някой е с Windows. Спада с Excel. Тук няма такива. Как ли аз мислям тук? Има че добре. Да. Good to know. Да, смисъл пакта са към Shell, освен това Windows също има Shell от десетката. Вече ще разработим to-do апликация. Тази апликация ще покажа няколко неща. Основното е реактивността, как да работим с Mongo колекции и как да използваме аккаунт с компонента за Authentication генерално. Така че, нека започнем. За да направим нов application, пишем Meteor и след това Start Create командата, като след това се подава като втори параметър името на приложението, което се случи, че е to-do. Като Meteor през това време започва да си креатва директориите и ето тук директно се вижда, че ни предлага да отидем в новата директория да извикам Meteor командата. И като го направим това, стартира се пакета с ubuild ли се казваш, как беше там? Стегвате си пакет на система. Така е казват, но тя няма директно, никъде няма да срещнеш като стринг Unity. Да. Стартира си сървър, който е байнат директно на What do you later? Ето е апликацията, която е демо апликацията, която идва по дефолт. Кликаме и нещата се случват. Сега ще правим на друго смисъл, това демонстрацията, не е приключила още. Кое? Как е IP адреса? Сега ще ти кажа. Само, че трябва да пусна сървъра байнат на 4.0, защото в момента няма да се закачиш. Мисля. Би трябвало, зависи на кой... 0.18. Ето 8. Искате да ни демонстрирате как ход пушане? Не, интерактивността. Това ще е интересно да. На 3000 има дефолтния ход. Да, само на localhost мисля, че е байнат в момента. Не би трябвало да можеш да се закачиш. Става. Обаче става само в моите сесии. И това няма апдейт. Да, защото това е реактивен дик, който е само от клиентската част сега. Само в сесията се апдейта. Тук не връща обратно към много. Затова и аз правя по мен, тук няма да се. Да. Но иначе може да се... Това ще го демонстрираме след малко с задачата, да ще направим. Стартирахме сървъра, сега нагласите си редактора, който ползвате. Чакай, не съм сигурен дали това е директорията. Както ми така спомена по-рано, има две основни директории, клиент и сървър. Нещата, които са в клиент директорията, се изпълняват в браузъра на клиента. Нещата в сървър директорията се изпълняват на Node.js-ката страна.
и всичко останало автоматично се зарежда в двете. Готиното след версия 1.3 е вече, че изпълнява TS 2015 стандарта, който позволява да дава невъзможност да импортираме неща, които други пакети експортват, което е ценно и ни дава контрол, кое ще заредим първо, кое второ и така нататък в main.js файловете. Нещата се слагат в директория, която се казва imports. И както ми така показа, структурата, която официално е предложена в документацията, е да се направи UI директория, като тук се държат и User Interface компонентите. Така сега, ако отворим в main HTML файла тук, виждаме, че за тяхното приложение... Добре ли е шрифта, между другото? Или... Добре. Виждаме, че директно дефинира тук head тагове, body и някакви други темплейти, които след това мога да ги преизползва тук. Това ще го покажа с малко повече подробности по-късно. А за момента ще си урежа малко темплейта така, да остане само header. На някой струва ли му се нещо странно в този HTML файл, нещо да липсва така? Освен да тайпа. Body HTML. HTML също липсва. Тоест Meteor не изисква от нас да дефинираме тези неща, защото те са излишни до някъде. В смисъл, логично, че всяка една веб апликация има HTML. Так. Най-нужно се пише, Meteor подразбиране хваща тези head тагове и ги обединява след това заедно. Тоест в момента само ще се остане този head и ще му даде някакъв по-адекватен тайтъл. Деца при нас всеки път поседнеш. Кое? Деца се всеки път поседнеш приложение. Абсолютно да. Ето, апдейтва се и най-нужно да го кажа всеки път браузъра. Този механизъм е много интересен, между другото. Те го наричат hot code push. Тоест има отзад софтуер, който... Да, в смисъл не е някаква нова със сигурност. Не е някакъв гейм ченджер, но е готино като механизъм. И ти спастява малко усилия на котрата и на другия пръст, който натискаш една бутона за рефреш. Тук съм си приготвил директно, ще реюзна, всъщност не съм си го приготвил аз. Просто ще реюзна от примерната апликация кода, който е за CSS-а, защото не обичам много да пиша CSS. Обичам. Ще си го копна това нещо директно в main CSS файла, като същевременно никъде няма import statement. Най-нужно да се импортират нещата. Ако са в импорт с директорията, тогава трябва да се импортират, да. Ако искам да използвам Bootstrap, принципно... Има пакет, който се нарича Meteor Bootstrap. Да, Или... много е... Twitter Bootstrap. Да, Twitter Bootstrap, да. TWBS казваш нещо така. Да. Има пакета, който предоставя. Да кажем, но това main CSS да се не ще ако искаме да ползваме нещо друго, така да го направим прямо Bootstrap, искаме да се можем. С импорт стейтмента директно от JavaScript е един вариант. Другия вариант е по никакъв начин не те ограничава да ползваш и стандартен вариант, който ти е директно в хеда да си добавиш атрибутите за импорт. Тоест може и по олдскул начин. Ама не е практика, в принцип, да пипаш по Edge. В смисъл, че си го импортваш като пакет и оттам нататък забираш. Директно ти тръгва апа с Bootstrap. Ако отвориш в клиента main.js, там преди импорт main HTML, трябва да сложиш импорт на този другия пакет, ще се направи. Да. Ясно. Сега нека си направим и body-то, като него ще го изнесена директно в UI компонент директорията тук. Ще направим един файл, който се казва body HTML и ще направим още един файл, който се казва body.js. Като в body-то вече ще почнем да се изграждаме структурата на апликацията.
Тук ще добавим header и title на application ни. Нека го оставим за сега така. В Body.js това, което трябва да направим, за да ползваме този темплейт, е да импортираме темплейт. От метод templating. Като след това вече директно може да импортираме HTML файл. И както ми така спомена днес по-рано за структурата на апликацията, тези неща, които ги дефинираме в импорт с директорията, трябва да ги импортираме след това в main.js файла, например, или където ни трябва. В случая, че това ще ни трябва от клиентската част от клиентската част ще ни трябва в main.js файла. Така, импорта се случва по релативно, това е единия вариант. Тоест, в случая сме в клиент с директорията, връщаме се една директория назад, от импорт с директорията след това в UI търсим от Body.js. Другия вариант е абсолютно, използвайки абсолютен път, като началото е от root директорията на проекта. Сега в случая ще връщаме се едно ниво назад, от UI импортваме Body.js и ето. Директно виждаме структурата, която за момента сме приготвили набързо. Някакъв въпрос мисля, че нямаш ли? Отказа се. Аз се питам като колко импорт, понеже аз съм свалих този, т.е. направих си to-do папка, така, Mentor Create. Тя ти ли я създаде или? Да, се направи, да. Има ли такива тулове, които да създадат цялата структура, която може да се работи? Имаш да готови скелети на апликацията, различни са. Някои хора се правят техники, качват си scaffolding, да. А може да върна само нещо има, ще си знаете. Какво е са? От другата страна. Хората си правят такива и си ги качват в GitHub. Директно може да се реюзват такива готови. Може и сам да си ги изградиш. Супер, значи вече имаме хаш едно так, виждаме го. От тук нататък ще правим все пак апликация за списък с задачи. Логично да използваме някакъв неподреден списък, където да си добавяме всяки задачки. Ето така ще изглежда това нещо. В момента естествено го хардкоднах. Нека видим как да дефинираме някакъв темплейт контекст, който след това да може да се достъпва и от фронтенда. Това се случва в main.js, не в main.js. И там може да се случва обаче не е добра практика. В Body.js имаме темплейт обекта, който го импортирахме от метод templating. Като към това нещо може да закачаме хендлери. Само че тук казваме и за той кой темплейт става. Тоест структурата към този обект, като атрибут достъпваме името на темплейта, който в случай се казва body HTML. И след това тук подаваме асоциативен списък или dictionary, където съм свикнал в Python, с имената на хендлерите, т.е. как ще го достъпваме този контекст в самия темплейт и същевременно какво ще връща. Тоест, в случая ще искаме да четаме някакви таскове, като това ще е някакъв списък логично. И всеки таск. Да. Хендър или хелпери? Хелпер. Хелпер ли са? Да. Щяхме го хвана в някакъв момент. Набит око. Ето да, значи дефинираме списък вътре с дикшенарите, като всяко си има атрибут текст и тук ще имаме някакви таскащи. Така, тук все още сме с хардкоднатия темплейт. Сега ще видим как се случва с handlebars самия темплейтинг. Синтаксът е следния, две къдрави скоби, отварящи след това затварящи.
След това имаме ето това хаштаг, като след това се дефинираме, в случая искаме да итерираме, което се случва с each. И ще итерираме през tasks, което го дефинирахме като helper в JS файл. И тук вече може да достъпваме на всеки един от тези елементи, през които итерираме атрибутите, т.е. текст. Долу if си затворила, трябва да... Да, право. Сигурно някаква грешка се случва в това, да, някакъв... Нещо Това по е HTML. JSON. Тръгна. Тръгна ли? Да, супер. Та, нека си оставим отворена конзолата, защото се случват такива неща. Та, супер, директно апдейтахме си хелперите отзад и виждаме сега списък с задачи, които са хардкоднати пак. И ще се опитаме това нещо го изнесем леко по леко към базата, към Mongo. Да си направим една колекция, където да почнем да слагаме задачи. Като това нещо се случва в директория API, което някои хора го приемат това нещо като модел, т.е. правят аналогия с MVC структурата на една апликация. Според мен може и така да се разбере, да, всъщност това е модел, защото тук и схемата може да се дефинира след това, но API може би също make sense до някъде, защото това е интерфейса, който е към нашата колекция. JSON-ски интерфейс, през който ще си говорим. Като в API директорията сега ще направим и tasks py. О, почти. Стари навици. Tasks.js. Като тук ще дефинираме нашата Mongo колекция, която след това ще можем да импортираме. За целта трябва да импортнем collection, Mongo т.е. което се импортва от Meteor Mongo. Готиното е, че Meteor идва директно бъндълнат с Mongo. Не е нужно да си го сетапваме самостоятелно, което си е удобство преди development. И както ми така каза, се поддържа ECMAScript 2015 natively от Meteor 1.3, което означава, че тук мога да експортнем нещо, което след това ще може да се импортва в друга част на софтуера. В такъв случай ще импортнем и константа, така да го кажем. Тоест нещо, което не може да се променя, което ще се казва tasks. И това ще е Mongo колекция. Да. Забравих меню. Та, супер, сега дефинирах тази колекция, за да се направи самата инициализация към базата. Трябва от сървърната част на приложението да импортираме това нещо. Това може да го направим в стартап функцията. Може и директно да го направим. Като случай, даже ще го разкарам това нещо. И мисля директно да направя. Просто се връщаме едно ниво назад и в import с директорията API се търсят tasks. Typo. Май. Да. Та, супер, значи... Тук е някакъв синтакс, Та, супер, значи вече мога да очакваме, че тази колекция си е направила правилния binding. Сервер менеджер. Да, да. В сървърната част. Това е за да се, защото все пак конекцията към базата тя се случва от страна на сървър. След това вече искаме да... Всъщност преди да стигнем до там, ще ви покажа едно шелче, което се стартира по последния начин. Отивате в директорията на апликацията и пишете Meteor Mongo. Това е директно MongoDB shell, който го стартирате и вече можете през command line да интерактите с вашата колекция. Тоест аз директно мисля в tasks да нашия някакви задачи.
Едното ще е текст, горе-долу това ще е схемата на нашата колекция. Другото ще е кога е креативната задачата, което ще е датата сегашна, date time. Ето, инсъртнахме един елемент. Инсъртвам още една задача. Стига това за сега. Как да ги четаме сега тази колекция, за да ги видим в фронтенда? Може да само да отвориш пак Task.js. Да. Чакай, че тук нашата резолюцията е... Идеята е, че импортираме Mongo, което ни позволява след това да се структурираме колекцията и тази колекция експортваме след това, за да мога да се импортваме в други пакети. Сега това нещо, за да го използваме в този хелпър, трябва да се импортираме първо task колекцията. И след това тук, в случая това е списък, като това може да бъде и функция. Някакъв callable обект, който след това да върне колекцията, както ще го направим сега. Тоест, ако кажем тук function и това нещо след това върне task с колекцията, да търси. Принципно тук мога да добавяме критерии за филтрация, като в случая не искаме да филтрираме, защото няма какво да се филтрираме. Ето, директно виждаме тези двата таска, които ги инсъртахме в Mongo колекцията. И сега ще се опитаме да покажа нещо още по-яко. Ще се отворя терминала така един от друг, което е малко сложно на тази резолюция. Искаш ли да махнем околото и на цялата? Не, то не. Окей. Но ето, значи шела, викаме директно в Mongo командата и виждате как тасковете се показват директно. Ето това е нещо, да го наричаме реактивност. Тоест, принципно това, ако се прави на друг фреймворк или с някаква друга технология, нещата стават доста по-сложно, защото първо трябва да се грижите за оплога, да го четете, да четете райтовете, след това трябва да поддържате някаква дуплексова комуникация, където да хващате промените. Докато тук просто идва off the shelf, въртима си в handlebar цикъла, то автоматично си хваща, че колекцията се апдейтнала, сабскрайбнала се към всички ивенти, когато се наложи да се публикува в групата и така нещата се случват супер лесно. Супер, значи вече имаме тук между другото един синтакс, който е в ECMAScript 6 пак. Това може да се запише ето по този начин. Тоест това е еквивалент на асоциативен списък, където това е ключа, а това автоматично JavaScript се съща, че е някаква функция, някакъв callable обект. Може и функцията да се запише. Има някакво... Да, може и какво да се направи. Сега нека направим добавянето на нови таскове. Това ще го направим в body HTML. Първо ще си дефинираме формата. Тук ще сложим един input елемент. Нека го видим как излиза. Това мисля, че в CSS по друг начин е кръстено. Да. Супер, значи това е input, през който ще добавяме новите таскове. Нека му махна малко suggest. Сега, значи,
Дефинирайки го в HTML файла, вече през JS файла, освен хелпари, може да дефинираме и ивентите, които да хващаме. Тоест клик, submit, движение на мишка, абсолютно всичко, което може да се хване в един фронтенд, може да се хване и през Meteor, използвайки event хендлерите. Което се случва по подобен начин като хелпарите, т.е. пишем template body и events след това. Тук пак подаваме в Dictionary, ключът е последния начин се структурира, т.е. първо ивента, клик или submit, като в случай това ще е submit. И след това добавяме CSS селектор, към който всъщност да хване елемент, върху който търсим това събитие. В случая елемент се казва new task. Окей. Класа на елемент. Да, значи пишем евента и класа в един стек. Да. Има спейс между тях. Да. Като след това тук се подаде някакви колове обекти, този синтекс може да е леко странен. В смисъл на мен поне ми беше странен, когато го гледах това нещо. А този селектор, подобен на CSS селектор. Той е. То се точно CSS селектор. Callback. А всъщност това нещо, значи то е абсолютно същото като това. Просто в случая, защото нали, имаме някакъв синтактик sugar да използваме и ползваме. Новата версия. Като тук сега ще искаме да превентнем обичайното поведение на формата, т.е. като се събмитне, да не се рефрешва самия window. Да не се събмитва. Да не се събмитва. Като ние се добавим някакъв лог, заявяваме, че това нещо наистина се събмитва. Няма да е сериозно. Принципно е хубаво, да. Когато минеш през JS лент, ще се става. Идвайки от Python, малко странно. Малко трудно. Ето пишем нещо става формата, цикаме Enter и виждаме, че конзол лога си е на лице. Таргета мога го взема от ивента. Това са обичайни JavaScript-ски неща. В смисъл, който е писал малко, сигурно няма да му е сложно. Въобще не трябва да му е сложно. Ама ако някой има въпроси да казва. Тоест таргета мога го взема от ивента. И след това от този таргет мога да прочетем и самото поле. Стоимостта му. Това е от таргет текст. Може и This елемент с името на... Има някакво начин. Предпочитам през... Защото ти се не се знае какво може да ти Имаш event handler, не знам как е. През event handler ми се струва по-адекватно се хвана в случая, защото ако имаш две форми, примерно. То ти е на текуща форма, когато се изпълнява евент, като се тригърни евент. Да, би трябвало да се събудят тия елемента, на който се качува евент handler. Предполагам, че така би могло да стане. Може, но има някакви нюанси, по принцип мисля, че трябва да се внимава. Едното, май с DIS е по-рисковия вариант, особено вече като за реюз и така нататък. Да, трябва да се прегледа. По този начин четем текста и след това тук вече горе сме си импортнали tasks. Така че директно мога да инсъртаме в базата. Което става по тривиален начин. И след това, като инсъртнем, искаме да разкараме стойността, която вече е въведена в формата. Тоест, цик Center, инсъртва се в базата и се занулява стойността на полето. Което ще стане през таргета. И нека видим какво се случва. Ето, виждате, пише си горе цикам Enter и нещата директно влизат в проекцията. И аз пише. Да, не знаеш първо. Да, ето. Как се прави, да не можеш да пишеш толкова, като му пишеш, аз ще мога. Как се прави, нещо да не можеш да пишеш толкова, като ти можеш да пишеш, всички можеш да пишеш. Именно, да, то това е един от моментите, в момента как това нещо се регулира. Правиш аутентикация и вече го рязваш от към юзер.
Супер, сега, примерно, мога да направим отгоре. Мога да направим да сортираме тасковете по дата на създаване. Като синтекс е следване. Няма да се задълбочавам много в този синтекс. Става трудно за чат. Да, то се постига чат, между другото. Я прави пак да добавиш нещо. Да, ама той трябва да че го... Трябва автоматично да го скролваш на дълното спя. Сега, нека направим да... Арече. Кое? Аречаче. Така сега, нека направим някакви контроли за ремуване на таскове и за маркиране като чекнати. Като за целта, значи в момента има един проблем в цялото това нещо. И то е, че всичко е нашито в един темплейт в Body HTML, което като това нещо, в смисъл винаги се стига до момента, когато трябва да се поразцепат нещата малко. И за целта това нещо ще го изнесем първо в темплейт. Като темплейт е някакъв отделен блок, който след това може да се импортира. Задавам му името на темплейта, като това ще е task. Импортирането след това се случва по този начин. Ето нямаме регресия, нещата пак се работят, само че са малко по-добре разцепени вече. И сега това пак все още се въргеля тук в Body HTML файла. Така че ще направим още един компонент, който ще се казва task. Не, мисля, че чукам. Не, цък. Да. Случва се. Това го правим в отделен файл и по същия начин си декларираме един JavaScript файл. А нищо не беше да направим една подпапка. Няма проблеми да въпроса да го importаш след това. Абсолютно, да. Най-добре да всеки. Принципно да. Джеджи, махна ли тасковете, аз не Преместих го в Body HTML в нов файл. И проблема сега в момента не ти зарежда, защото не съм го импортнал. Окей. Да. Не ми дава някаква грешка още целото начало, че не може да ми намери не и наистина файла. Импортнал ли си? Релативно да го импортваш? Релативно най-вероятно. Значи за това завърне. Сега в момента по копия, както правим с Body HTML, ще копираме този import statement и от task. Някакви въпроси, ако има между другото прекъсват смисъл? Има ли някакъв начин, смисъл, по такъв начин си структурираме проекта? Как е най-добре да ги групираш тези неща, смисъл Body HTML, Body.js, ти като имаш пълно 20 компонента за всяко, ще имаш правиш папка, да ги групираш по две или ги шиеш общите в едно място, другите на друго място. И последно нещо, има ли някакъв начин, е то първия ред да го пропускаме и не това да знае, че в една папка имам само темплейти и по някакъв начин да си ги... Кое да пропускаме? Import template from method template. Да, значи по принцип ние в момента експлицитно импортваме, поради простата причина, че всичко се намира в импорт с папка. Да. Ако го сложим в друга локация, метод автоматично ще си го фане. Тоест тогава няма да има нужда да... Обаче винаги експлицитните неща са по-хубави от имплициране. И затова просто предпочитам да ги сложа в импорт с директорията, за да мога да контролирам нещата как се случват. Иначе за другия въпрос как да структурираш, това вече си е въпрос на вкус, обаче примерно мога да ги структурираш темплейтите, първо да ти е името на application, който искаш да използваш, след това си отделните компоненти. Тоест ако имаш в един проект обикновено имаш нова апликация, примерно мога да направиш две нива на вложеност,
като първото ниво ти е имената на апликацията, след това са имената на компонентите, всеки application provider. Има различни варианти, но мисля, че това е адекватно. И от тук вече може да се импортираме и HTML файла. Пак има някаква грешка се случва. Да. Това, което сме пропуснали е да импортираме сега освен body в main.js файла и тасковете. И ето виждаме, че пак сме на същото положение, само че с малко по-качествено разцепан темплейт. И от тук нататък вече, защото ще правим сега ремуване на таскове, директно се отваряме темплейта. Малко ще го структурираме. И ще добавим един бутон, който е за делитване. Тук мога да напишем всичко, в принцип. И този символ мисля, че е окей. И ето вече има бутона в UI-а. Сега за да се делитне таска, това ще се случва на клик. Като за целта, какво трябва да направим? Трябва да дефинираме event handler и да хванаме клика върху този елемент. След това ще трябва да използваме колекцията, да разберем за кой таск всъщност става дума в базата и да го изтрием, викайки task remove. Тоест, първо ще хванаме клика, като преди писахме template body, сега тук вече пишем на template task, защото просто темплейта вече е разцепен. И по същия начин дефинираме event handlerите. Като това, което искаме да хванаме е клик върху... Как върши се? Delete. Да. Върху delete. И тук това ще ни е хендлера, event handler. Като искаме да триеме таскове, и за целта трябва да ползваме колекцията. Така, тук преди да почнем да триеме, ще логна this да види какво представлява. И ето кликам върху това, ето го this. Виждате, че автоматично метеора е байнал правилните неща да се виждат. Байнато е към контекста на самия елемент, който ни е в колекцията. Директно виждаме всички полета, които са в колекцията и виждаме и ID-то, като делитването ще го направим по ID. Това е уникалният идентификатор на всеки един запис. В Mongo. В Mongo, да. Нещо като праймарки. Нали така? Та сега, директно от Tasks викаме remove и му подаваме this ID. И Любо, я прави да делитнеш нещо. Ето, виждаме как Любо делитва и нещата автоматично се случват. В смисъл, не знам, това ако трябва да се напише на друг фреймворк, това трудничко ще. Да. Няма стана за толкова време. Много ръкоделие трябва да стане. Спатерите. Нека добавим сега и някакъв механизъм за маркиране на приключилите таскове. Като за целта ще добавим едно чекбокс, че тук. Там CSS селекторите вече са на лице, написани са. И така. Тоест в Task HTML ще добавим един input, който ще е чекбокс. Някакъв селектор, по който след това ще си хванаме ивента.
същевременно на всяко едно от литата ще му променяме CSS селектора, като този селектор ще го определяме на базата на това, какво има в базата. Тоест ако в базата таска е маркирана като комплитна, ще сложим един CSS селектор, който ще е чекът. Вече познатия синтакс, правим проверката и си добавяме селектора. На самия чекбокс. На самия Нека това бъде таскова. На самия чекбокс, къде ще му кажете да е чекнат и да не е чекнат. Да, и на него трябва. Значи ще му кажем тук. Като същевременно метода достатъчно добре се сеща, че това трябва да е болева стойност. Тоест, казвайки чек, то след това ще се сети от колекцията, че тук трябва или true или false. Да, handlebars, да. То ще сипне нещо и ти в JavaScript винаги всяка променлива може да я третираш като болева. Да. И няма проблем. Не, и от JavaScript е да според мен. Не от JavaScript е, да. Ама все пак мисля, че метора има някакъв принос тук, защото тук няма да машинен define, прямо ако няма дефинирано. Курсовете по-скоро ти се JavaScript. JavaScript, да. Просто ти е някакъв true statement, така Да, да се каже. Или false. Да. Не, то просто това е като такова директива и то знае, че като проверява, че трябва да е или true или false, да си го казва. Точно, да. И си връща true или false, което за да става важно дали е true или false. Супер, едно, че добавихме си нещата в Representation layer. Сега тук да видим как ще го хванем този ивент и как ще сетнем стойността на флага. Тоест, пак ще хващаме клик върху toggle check. И пак по идентичен начин ще няма remove, но сега ще апдейтваме. Като апдейта, първи параметър ще приема ID-то. След това ще си приема оператора, който в случай ще сетваме. И ще сетваме върху поле checked. Като стойността на checked ще бъде, защото е тагинг на checked. Да, обратното на checked. Тоест, това мога да прочетем от this. Като първоначално ще бъде undefined, което се оценява на false expression. Обратното на това е true и тагинг започва да работи. Нека видим как се случват нещата. Ето. Добавих задачка на Любо. Трябва да се чекнеш, че си на Добре, чекни си го, че е приключи. Супер. Супер! Сега нека видим как да добавим някакъв authentication към цялото нещо, защото почти всяка една апликация има логин. Да не може Любо да пише глупости. Кое? Да не може Любо да пише глупости. Примерно, да. Или като си ги пише, да си ги прави правилно. Значи, той ги са. Да се остават за него. И така вметна за това как става това нашето принцип. Става буквално с две команди. Първо, може и една. може и една, зависи колко. Даже така да си го направи. Еми не, двата пакета с на един ред може да ги ти можеш някакво add командата приема повече от един пакет. Да. Тоест първото нещо вече ни трябва Account UI, което предоставя контролите за Authentication. Директно може в packages, точка метод packages да гледаш като текст, то пак ще се апдейтва. Да, то също време е добавеното тук е апдейт в този файл. Да. Да, това е фронтенд, че към... И другото е Account с password. Мисля, че е в множествено число. Мисля, Не че е ли по двата password? начина го намеря.
Така ли? Да, защото... Ага, може. Да, пробвам. Не. Добре, значи... Акаунтс, по-скоро от акаунтс. Да, прекъсна се, значи, както и да е. Той добавих тези два проекта вече, пакети към нашия проект. Вече в Body2 мога да импортнем темплейт, който автоматично се провайдва от тези пакети. Този темплейт се казва Login Buttons. И директно виждаме, че тук се появи sign-in функционалност. И да, просто работи off the shelf. Направя си целия, всичко си направя. Тя сега, тук искам да направя една специфична конфигурация за accounts функционалността. Искам регистрацията се случва по юзернейм, за да мога да визуализирам юзернейма след това. Това ставаше с един конфигурационен файл, да мисля си го копирам, защото не помня на изус конфигурационен файл. Така. Това се добавя в import startup директорията. Това е конфигурационният файл. Не, значи аз искам да вметна, че тук е просто за целите на демото, но реално имаш много голям контрол и може да е доста по-голямо. Много полета да пипаш. Особено като се ползват, ако се на конфиш някакви специфики на пакетите, които са за социалните мрежи, за аутентификация. Ако искаш, иначе си работим, ако имаш някакви желания. Не беше чай. Значи копирах си вече конфигурационния файл. Общо зато той представлява импортират акаунтите от Accounts Base и на UI config казва, че за регистрация иска да се ползва само юзернейм. Сега това нещо, за да се заради тази конфигурация, ще го импортираме в клиентската част в случая, защото това касае само UI-а. Като так първо отиваме, че се връщаме назад. Да. Правейки го това нещо, виждаме, че вече тази форма почва да изисква юзернейм. И може да си направим акаунт. Любо също може да си направи акаунт. Вече имам. Чакай да ръка колко вече се логнеш. Същевременно ще уражена формата, която е за добавена и ще го направим да се визуализира само ако човек е sign in. Директно ползваме current user контекста. Това е валидация, която е само в фронтенда за момента, което е перфектно за бърз прототайпинг. Обаче нямаме бекенд валидация в момента. Тоест в момента виждам формата, значи съм sign in, sign out се, няма формата. Сега, при добавяне на нов таск, ще искаме да запазим юзернейма на човека, който е добавил таска. Като това ще стане в... Къде добавяш на тасковете? Тасковете ги добавяхме в Body.js. Къде ги добавях? Таски беше? Таски. Не е таски. Body.js би трябвало да е. Body-то трябва да е. Body.js на Submit. Няма ли го? Точно да. Сега значи от тук може да вземаме ID-то на сегашния юзър през метод обекта, който трябва да се го импортираме.
То се импортираме от Meteor пакета. Всички тези неща са описани в документацията, но който му е интересно, мога да прочете как точно се случват. Но ID-то, нека добавя на поле, което се казва Owner. Като тук ще запазим самото ID по нормализиран начин. И същевременно денормализирано ще запишем username. Тук дискутирахме там вчера с Митек този въпрос. Принципно е малко излишно. Специално това, че като темплейтен хелпър, дето че е 2 реда и не е никакъв проблем, защото специално това със сигурност е синкнато в клиентската база данни. Няма някакъв оверхед да си го чекнеш on demand, не да го пълниш като поле в базата, но няма значение следваме. Мога да покажем и двата начина как се случват. Принципно това е вечен спор, в смисъл дали да се денормализира или не. Всяко си има и много денормализация, мисля, че е това, към което се струва. Зависи. Като трябва перформанс, някои неща. Точно това дискутирахме вчера и всъщност се оказва, че перформансът не е такъв проблем в случая. Ти разтоварваш при клиента, смисъл, че това нещо го правиш при клиента. Пофърляш го той да се оправя. Сега вече ако... защото специално тази операция е супер минимална. Че гледаш едно поле в юзер базата данни. Да, ала ти като имаш 1 милиард за ремонт. Ама не, ти синкваш само, в смисъл, абсурдно е при клиента да си хвърляш всичките юзери. В смисъл, че най-малкото вече като не... малък проблем. Не. Are you talking denormalization strategies here? Yes, we're actually discussing if we should normalize or not, which always leads to argues. And in this case, we just discussed that the owner, we're actually going to store that in a normalized way, while we're going to store the user in a denormalized way. Right. And after that, we will show how to write a simple helper that actually retrieves the data from the user collection itself. And after that, the discussion started about performance things, whether it impacts the performance or not. By using helpers to Yes. look up? Yeah, because it's an additional lookup that you have to What was the perform. answer on performance? Sorry? What was the answer on performance? Well- When you were discussing performance issues, I mean, what's the recommendation, the standard median? Well, actually here what we, how the discussion progressed was that it doesn't actually impact too much the performance. First, the specification. Because we're syncing only the tasks which are, at the end we're going to publish only those tasks which the user can see, and these are not billions of tasks. In addition, we're going to sync to publish only the user which is for the specific user, so you don't have like huge database. So in the end, on the client side, you will have like three users which log in from this node. So you don't browse, you don't look up from thousands users database. You look from 3 and you. Are you talking about like mini Mongo? On the client side. Right. So even in case where you have thousands or millions of users on the client side, this is where you will make the lookup, and you shouldn't have more than, let's say, 5. Does the server side automatically index stuff, or do you have to manually design your MongoDB with proper indexes? You have to manually work on this, and this is a very a lot of work that Meteor gives you for free. Basically, the pattern of handling traffic that goes to the user. So as far as my strategy is denormalize everything and then think about what to send to users. Yeah, but So to reduce the workload on the server. Otherwise, if it's not denormalized, you still have you rely on work on the server
afterwards. If you denormalize it a priori, then you have only the clients doing the work. You just need to take care of what to send to the clients. But then, like consistency issues, do you have? Is there a hook to manage denormalized data consistency? That sort You of have stuff. to update every. Yeah, you have to update all of it. Yeah. Do they offer a package to make that easier? Like Well, you have a denormalized schema that. no, that is how I say no. Okay. Well, the thing is with the denormalized that you don't have schema actually. I know. You If cannot someone ever- changes the username of the owner, this is written in the database. That's the case when you have denormalized database. I mean, you always need to have additional calculations to Synchronize it. repopulate the changes. Yeah, it's a very long discussion about Yeah. normalization. Normalization. But in general, some people say the normalization it's a violation of the dry principle because it's true, but in some cases it's okay. Yeah. For this case, I think it's not useful to do it this way, but in some cases it might be a good idea, and it's always performance. Okay, so now when we add a new task, we will automatically associate the username to those. Okay, let's continue in English because I got momentum. So from now on, we're storing the username and the owner ID. So here, by opening this template, where we show the text, we can show the username as well. Старите записи са без юзернейм в момента, но ако добавим нов, виждаме, че юзернейма вече излиза и Любо, примерно, искаш да добавиш тази? Да, завалях тази. А що изкарваме теория за Spine Count? Защото някой... Не, някой това го е са старите таскове, които няма с юзер. Да, А тези, които те са локални компютърната база, да се опеш да сложиш козовата. Те не се изпращат от страна, нали? Кои полета? И тези .user.file, .count. Не, бе, това са таскове. Това са някакви таскчета, в смисъл да някой Те гледа. са към локалната база, не са към... И те са и към двете. Значи тези таскове в момента ги имаш и локално, което е... Значи има един много як момент в Meteor. Базата, която юзера трябва да види, тя е синкната из фронтенд. Тоест, ако тук е клиента, тук е сървъра, нещата са репликирани. Имаш някакво redundancy вкарано. Може да му покажеш диаграмата, която... Къде беше тя? Тя, ако го имаш на браузър, че си го затворил. Не, ти рънваш нещо. Не, ти рънваш нещо. Те са на различни. Не, то трябва да е индекс HTML презентация. Няма значение. Това обаче е готин момент и мисля, че трябва да го подчертавам. Да, защото аз го показах, но не е задължително всеки да го видя. Кой слайд беше? Да, надолу. Ето тук. Това ли беше? Да. Да. Това е идеята. Виждате, че има мини-монго в клиента, което се поддържа комуникация периодично с синква с реалното монго. Значи това е Data on Wire, за която споменах по-рано. Това е концепцията. И това позволява нещата в смисъл да получим усещането, че нещата се случват бързо. Защото, примерно, някой кликва нещо в фронтенда, първо се пуска кол директно към мини-монгото. Примерно tasks.add или insert. Инсъртва се таска, нещото се обработва директно от страна на клиента и се визуализира веднага, в смисъл това става за милисекунди. През това време е пуснат асинхронен кол към монгото. Монгото вече се изпълнява и
на истинския сървър, тук могат да са някакви инстанции. И казвам на другите инстанции, че има промени да се... Да, но това е другите. Реално репликира. Как? И това става скрито от нас. Да. И по-якото е, че когато се върне реплая, се сверява с калкулацията, която е извършена в мини-монгото и това, което е извършено в нормално с Mongo. Може някой друг да е апдейтнал същото време, да трябва да се проверя. Но може мини-монгото да не е направило правилната калкулация. И след това приоритет има на истинската база. Да, те си идват като респонс от сървъра. След това нещо го наричат оптимистика UI, мисля, че беше. Оптимистик лог, мисля, че се казва. Абе нещо оптимистично. Оптимистично изобщо. А как може да кажеш, примерно, защото обикновено на сървъра съхраняват данните за всички, да кажем, потребители, всички техни неща. Ти как може да кажеш, нали, на MongoDB на local storage да сложиш само определени неща, които те интересуват? Значи по принцип, да, това да е правилно. Заредиш браузъра. Принципно това нещо, това е добър въпрос, защото в момента прототипираме някакви неща и правим някакви таскове, да абсолютно всеки ги вижда, което не е secure. Има два пакета, едното се казва insecure, другото е auto-publish. Те са, да си кажеш. Auto-publish модула, той директно като види някаква колекция, директно я публикува цялото към клиента. Може да покажеш как не можеш да видиш. Да, ще приключим първо това и даже след това мога да го направим. Да, може да се махнат, ама ще си отворим доста работа. Отваря се леко досадна работа, когато се махнат. Ама това за продакшн задължително тези двата са махнат и тогава вече се сабскрайбваш по специфичен начин. И много готвно се навързват с рутерите. В смисъл, аз специално съм ползвал на рутер. Сега Любо, примерно Flow рутер ли ти си играл? Да, аз Iron предимно. Там просто на всяка страница може да си кажеш към какво точно да се сабскрайбнеш с query. И по принцип сървърът в сървърната част урязваш, нали, т.е. даваш ограничения. И освен това вече... Приключи с батерията. А тук има. Да, и вече имаш контрол, нали, по начин на subscribe. И там вече, нали, примерно от всичките юзери, че примерно впускаш информация, която ти идва от този юзер, който се е логнал. И само тази информация ще бъде в... Дето кажеш, като сме синхронизираш данните, първо ги филтрирай според тия... Да, но тези двата пакета са супер готини за бързо дръфтиране. В смисъл имаш някаква идея и бам-бам-бам нашаткаш, нали, чай да видим дали това ще работи. Вече като имаш proof of concept, нали, казваш, окей, тук вече ще вървим към продакшн, махаме ги тея и почваш, нали, да работиш в посока, която, нали, е secure. Да. Това е много яка схема по принцип с оптимистичния UI. Защото се предава един филинг такъв, да цъкаш и веднага се случват нещата. Да, дето много хора го искат, малко хора успяват да постигнат. Точно да. Сега примерно мога да добавим отгоре да показва колко броя са незавършените задачи, което пак ще бъде реактивно. Всичко е реактивно, директно така си идва. И това ще го направим примерно в Body.js. Тук ще дефинирам още един handler, който ще се казва примерно Incomplete Tasks. Каква ще return tasks, find... Count ли върши? Може и без калитът. Да, може без кадър. Ама ти няма да... Трябва да сложиш нещо, някакъв филтър трябва да сложиш. Не е задължително, що? Не искаш да говориш, да, комплект. Как се слагаш филтъра тук се? Точно това. Check false. Така ли върши? Не. Да, значи check True. false. Да. И сега тук примерно горе в
Ето, директно виждаме, че само това нещо не е правилно. Ти каунтваш ли? Какво? Не, но... Добро ли ги? Какво направи? Като много ги хваща. Да. Между другото, може да си поиграеш в конзолата, защото в конзолата на браузъра можеш същите неща да правиш. Да. В момента. Да. В противен случай може на Mongo конзолата да цъкаш. Не, Mongo. Да, точка. Collection, да. Точка. Да, защото не е импортното. Може би да, вече импорта. Да, няма видиш колекция. Първо е meteo.tasks.find. Как? meteo.tasks.find. Да. Точно, да. Meteo.find. Не. Не, би трябвало да е. Принципно трябва да е tasks, трябва да е експлицитирано, обаче експлицитно мисля, че трябва да стане. I think it's just called tasks, probably. Не. You can just type tasks. Да, ще tasks. Tasks. То проблема е, че в импорт директорията и не е импортното тук. Да. Може би тук вече се удряме с... Акаунта има достъп до него, ако направиш. Аз там съм добавил акаунт с Create User, може директно от конзолата, защото той е експортно да го направиш. Акаунт. Да, ето акаунт го имаме. Да. Както guys, do you have any clue why the filtration is not working? Ако стартираш същото нещо в Metal Shell, тогава може да го тестваш на тогава няма нужда от експортване. А не в Shell на Chrome Browser. Той дали не ти плюе някакви грешки за това, което си написал в конзолата на Metal? Погледни горе, където ти е импорта на... Синтакса на импорта мисля, че имаше една грешка. Task е Task.js, не Tasks.js. Горе. Втория ред в файла, който гледах. Tasks. JS файлът ти е Task.js. Task е друго. Task е компонента, дето е самия Task HTML. Ама защото ти импортваш... Ама не, ти вече си работил с теб. Сортираме ли ги правилно по дата? Защото ние сортирането може и да не... Сортираме ги правилно, да. Is it checked or is it spelled? Ето да не е много... Ама чакай, ние може би гледаме... Каквото и да гледаме... Това е само тези, които са с юзера в момента. Може да. Защото те с първоначалните май нямаха чект. Не. Ами не, то така... Да, първоначалните нямаха чект. Ама няма значение, че така трябва да го заформиш, че... Тоест това няма да е false... Няма да го Not true. Not true трябва. Така ли беше? Ами не. Може и така да пройдеш. Ето. Ето. Еми,